Да, и към нас малко. Аз само се изчислявам. По-дълбоко, по-дълбоко. Добре. Къде ще? Тук ли ще? Елица, колкото си по-нисък, толкова по-силно загребваш. Да, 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 този път не те да. Хайде, право, да. Много се радвам. Успех, живи и здраве, да ми лица към нас! Към нас, към нас! Към нас лицата! Колеги, хубаво събитие, прекрасно. Благодаря. Често се задаваме въпроса, може ли България да е първа, а не в средата и на дъното на ранглистите? Може ли България да създава работни места за американци, германци, а не те, да създават дълго очакваните от всички нас работни места за България? Можем ли да растем не с 1%, а с 30% на година? Можем ли да запретнем ръкави отвъд ниското си самочувствие, отвъд вайкането и да кажем, че можем и ден по ден, час по час, в правилната посока, с много труд, да станем едни от най-добрите на планетата? Може ли в България да се забогатява честно по правилата, не заради държавата и нейните обществени поръчки, а въпреки държавата и нейните обществени поръчки? Отговорът е много прост. Да, може. А доказателството е българската фирма Лоотопия. Да, те са най-добрите на планетата. Те са най-големите, най-силните, най-иновативните и най-успешните в своята сфера на планетата. Да, те започнаха от нулата. 6 човека в една стая. Да, те забогатяха по правилата. С запретнати ръкави. И станаха най-големите на света. И да, те първа знаят къде иска да стигнат. Защото това, което много ме впечатлява, е, че в тази феноменална сграда, която е плод на конкуренцията на 369 проекта, екипа от цялата планета, които са искали да направят нещо на световно ниво за една световно известна фирма и лидер като Лоотопия тук в България. Но това е само заявката, че ние можем да бъдем най-отгоре, най-добрите, с стратегическа визия и с много труд да оставим всички за себе си. За мен е голяма чест да присъствам на днешното събитие, свързано с изграждането на София Тех Парк и първата копка на Collider Activity Центъра на Лоотопия. София Тех Парк е стратегически проект на държавата, фокусиран върху развитието на иновациите, новите технологии и науката. Той ще бъде уникално място, където науката и бизнесът се обединяват, за да реализират съвместните си проекти. Бих искал да изразя своето удовлетворение, че тази инвестиция на българска фирма постигнала най-значимия световен успех. За относително кратък период фирмата успя да вземе водещата пазарна позиция в своята област. Сигурен съм, че Лоотопия с натрупани опит и усвоените добри практики ще осъществи инвестиция, която ще бъде пример и за други компании, които да реализират проектите си тук, в София Тех Парк.